Радка Мандилова, добро утро. Добро утро. Стотици автобуси излязоха вчера в цялата страна, въпреки това реакция от властите нямаше. На какво според вас се дължи това? Ами, може би сметнали, че по-изгодно за това да фалираме нашата, че изне и да специални помощи, да помогат нашия бизнес. Колко хора са засегнати от вашия бранш? Група може да е 15 000. Вие имате някакви определени искания, но склонни ли сте на отстъпки от тях, ако получите предложение от държавата поради трудната ситуация, в която се намира тя в момента? Ние сме всичко на диалог, пояснили във всичко едно наше писмо, което всички искане ще завършат с едно изречение, оставаме отопени за диалог и за съдействие от страна на бранша в разработването на пакета от мерки, който е необходим. Какви действия смятате да предприемете, ако все още не сте получили съдействие от държавата до някакъв определен период от време? Ами, какво да ви кажа, няма да правим революция, просто това беше един последен зов за помощ и наистина, ако стоят начело на тази държава разумни хора, те ще ни чуят преди хиляди семейства да останат буквално на улицата и също така ще помислят и ще преценят дали нашите мерки, това, което ние предлагаме и искаме, тъй като ние го считаме за съвсем осъществимо, то е залегнало и в оздравителния план на Европейската комисия. Средства за това са на разположение на България от недоговорените програми по еврофондовете, структурните и инвестиционни. Така че аз считам, че въпрос на елементарна сметка, кое ще е по-тежко за обществените финанси. Дали ние да бъдем подпомогнати сега, след това да върнем тези пари в държавата, чрез нашата дейност, или ние да фалираме, банките да се здобият с хиляди автобуси, които съвсем скоро ще станат недвижимо имущество, и да останем без жилища, тъй като нашите кредити инвестиционни са обезпечени често с нашите лични апартаменти, поради липса на адекватни финансови инструменти. И за финал отново да обобщим исканията на туристическите превозвачи. Искаме отсрочване на осигурителните плащания, които са дължими след 13 марта, именно след въвеждане на извънредното положение. Искаме грантове, безлихвени заеми и нисколихвени кредити за оборотни средства. Благодарим ви и ви желаем успех!